Репетициите преди военния парад на българската армия, който по традиция ще се проведе на 6 май, продължават. Днес в подготовката се включи хеликоптер Ми-17, част от военно-въздушните сили на републиката. Той изпълни тренировъчен полет на малка височина над столичния площад Княз Александър I. Вертолетът ще е единствената машина, която ще вземе участие в честването на Деня на храбростта и празника на българските военни.